Днешното кратко включване е вдъхновено от една история, която тук що ми се случи. Както някои от вас знаят, често гледам да влизам в басейна да плувам, да се раздвижвам, да възстановявам крака, който оперирах. И днес, както знаете, тези от вас, които се занимават с плуване, по стар хигиенен навик, винаги след басейна отиваме в банята да измием хурта от водата и като цяло е добре да го правим. Какво стана обаче, когато влязах, вътре гледам в мъжката баня, едно момиченце се къпи. Голямо, очевидно в гимназиален етап, тинейджър. Имаше едно момче вътре и си говориха, явно са от един клуб. След като я попитах нещо трябва ли ти, тя се усмихна, защото разбра какво я питам и каза, че са били развалени женските душове. Сметнете, по-добре за нея да се изкъпи в мъжката баня при момчетата, отколкото да си остане без душ и да се изкъпи вкъщи. Това не е окей. Уважаеми майки, поемете отговорност за развитието и за възпитанието на вашите дъщери. Тук не става дума само какво им говорите, по-скоро какво правите. Каквото и да говорите, вие ако действате по един начин, дъщерите ви ще се научат да действат по същия начин, без значение колко разговори проведете по темата. А вие, момичета, които вече сте пораснали, в гимназията сте, имате глава на раменете, можете да разсъждавате сами. Правите си експерименти, които, ако са успешни, въобще няма да бъдат в добра светлина за вас. Знам, че феминизма е много на мода и може да си правите и си мислите, че може да си правите каквото си искате, но е необходима една малка грешка, за да ви остане травма за цял живот. А пък вече какво ще се случи на този, който е направил каквото е направил, че той ще си понесе последствията, това няма да отнеме травмата, която ви е създал на вас. Това, че майка ви се държи по определен начин, защото и тя е била объркана от нейната майка и ви дава лошия пример, не означава пък, че вие трябва да го следвате на ваша глава, защото то няма какво да стане. Не, има какво да стане. И така както сме в навечерието на тези светли празници, накрая да не стане като поздрава на Киробрейка, дето светли, ама какво им е светлото на празниците, нали? Така че моля ви, внимавайте, а за родителите обръщайте внимание на тези неща и весела Коледа!